Винаги имах рутина преди да заспивам. Четях зъби, измивах лицето си и след това стоях пред банския огледало, за да се любувам на отражението си. Една вечер всичко се промени, докато гледах в огледалото, нещо изглеждаше странно. Това не беше незабавно осъзнаване, а само тънък преход в атмосферата. Отражението ми изглеждаше нормално на първо време, следвайки всеки мой жест. Но после започна да закъснява, само за дребен миг. Мигнах, убеден, че това беше просто игра на уморените ми очи. Но докато продължавах да наблюдавам, забелязах тези тънки разлики. Движенията на отражението не бяха напълно синхронизирани с моите. Беше като да гледам отложен видеозапис, неудовлетворение се влюби в стомаха ми, но го пренебрегнах като умора. Продължих с рутината си, надявайки се една добра нощна почивка да изгони странното усещане. Малко знаех, че нещата щяха да станат много постранни. Следващата вечер закъснението в огледалото се увеличи. Беше като да отражението ми има собствен разум, движещ се независимо от моите действия. Махнах ръка, а отражението се колебеше, преди да помаха обратно, злият смех разпространявайки се по лицето му, сърцето ми забърза. Отстъпих назад, очите ми фиксирани в огледалото. Това не е правилно, бъбнех на себе си. Тогава отражението започна да се променя. Чертите ми се изкривиха в грозна, кошмарна версия на мен. Усмивката се разшири в злоусмивка, откривайки остри зъби, които пратиха студ по гръбнака ми. Очите, някога огледало на моите, сега светеха с междуизмерен, зловещ светлинен блясък, закъснях се назад, дъхът ми спря в гърлото ми. Съществото в огледалото вече не беше аз. Беше тъмно, зловещо същество, насмиващо се на моето съществуване. Страх ме обхвана, докато осъзнавах, че съм лице в лице с нещо извън моето разбиране. Страшно, обърнах гръб на огледалото, но усещах както погледът му ме следеше. Избягах напълно от банята, но зловещото присъствие остана. Късно през нощта, чувах шепоти, нечетливи, но изпълнени с злоба. Търсих помощ, консултирайки експерти в свръхестественото, но никой не можеше да обясни явлението. Предложиха ритуали и почиствания, но нищо не помагаше. Съществото в огледалото се превърна в постоянно, зловещо присъствие, изкривено отражение на човека, който някога бях. Преследван от зловещото същество в огледалото, почнах да съмнявам в разума си. Беше ли това зловещ допълнител, проява на емраките ми страхове, или нещо много по-зловещо? Всяка нощ, докато се избягвах от огледалото в банята, не можех да избяга от усещането, че съществото в отражението не беше просто изкривена картина, това беше изкривена версия на моята душа.